Телевизия Европа, Свободна зона. Продължаваме разговора с моя гост Самира Кентрич, която е автор на графични романи, художник и визуален артист. Повода за нашата среща е романа «Балканалия. Да растеш по време на преход». Роман, издаден от издателство «Парадокс». Отново да припомня, тази вечер, 11 декември, в Националния дворец на културата, на сцената на културната програма на Софийския международен панаир на книгата, ще бъде официалното представяне на «Балканалия». Също така ще бъде открита и изложба с илюстрации от «Балканалия», а илюстрациите наистина са много високо качество и са много експресивни. Те въздействат и психологически, разбира се, че и естетически, защото са много, много професионално изработени. Това е нещо обаче, което ни отвежда към тема за Югославия и нейните трагични идентичности и ще обясня защо. Защото след разпада на Голямата федерация и появата на 7 вече нови държави, казвам 7, те бяха 6 републики и 2 автономни области. Една от тези области, Косово, вече е също независима държава. Във всеки един от тези бивши югославски пояси в една или друга степен върви преосмисляне, върви трагедията на опита да се отговори на въпроса какво ни се е случи. Има една илюстрация в книгата, която е много експресивна, особено въздействаща. Около стилизиран герб на Югославската федерация, сплетени ръце, които изобразяват, може би, идеята за единство в това време. Тези ръце, ако продължим метафората, много скоро се пуснаха от тази обща спойваща връзка, хванаха оръжия и започнаха да стрелят един срещу друг. А днес те, може би, са част от голямото мислене за бъдещето. Носи ли сега вече към Самира Кентрич въпроса, носи ли някакъв закодиран отговор за бъдещето вашата книга? Преплита ли се така идея за евентуално ново общо съжителство? Евентуални поновни скупним живлению. Евентуално поновно скупним живлению. През цялата си книга прокарвам два мотива. Първият мотив са стените, това, което ни разделя. Защо допускаме другият силен мотив са корените. Това по-конкретно са нашите стъпала с корени. Докато самите вярваме, че сме силно вкоренени в местна, в една местност, толкова не ни пречат стените, защото смятаме, че и ги искаме. И мисля, моя отговор, по моя желя за приходност е да би ман поударяли то, моя отговор и желанието ми за бъдещето е да гледаме по-малко на корените си и да възприемаме повече факта, че имаме крака и че трябва да се движим и да опознаваме нови светове и да можем да намерим навсякъде в света нещо, което ни харесва и приятно. Стените ни показват, че тези корени не ни трябва толкова много. Но те съществуват. Ампак обстая. И може би по-скоро пречат, отколкото да се ориентираш. Препрекано, самотня, като помощ.
Коренин, тези корени. Коренинати сте, коренине. Ja, мислам, так е моят чутък. Това е моето чувство. Мислам да е час тему наклоня. Намрът, смятам, че времето е благосклонно към това. Да е целоговорица на политични левици тему наклоня, но в тем смисъл целият да се в политическата левица е благосклонна към това. Политика. В нашето време много се акцентира на идентичностите. Кой съм аз? Систем жели да се окваряме сами с себе. Кая е наша религия? Системата, обществото желая да се занимаваме сами със себе си. Коя е религията ни, откъде идваме, какво ни идентифицира? Смятам, че така се потискаме повече в собственото си гето, вместо да се питаме какво общо имаме с другите. Мисля, че тези идентичности, политики, занимавай се със себе си, бъди горд със себе си, което е специфично за теб. Тебе, смислам, нещата, да които са за тебе, мисля, че това е абсурд сам по себе си. Защото много трудно да бъдеш горд на това кой си и откъде идваш. Това са случайности. Защо трябва да се гордееш, че си от Словения или от България? Това не е нещо, на което можеш да влияеш. И така, че не трябва и да бъдеш горд с това. Вие давате ли си сметка какво огромно как изключение как сте и то в един цивилизационен смисъл на думата? В цивилизацийски спомену. Вие, например, не знам дали сте си формулирали сте, така себе си, да, но сте... Всъщност, вие сте особен вид емигрант или имигрант. В рамките на голяма обща държава преминавате от една република в друга. Това у вас създава точно това разбиране, че корена няма значение. Има значение, има значение общите ценности и евентуално общо бъдеще. Но вие го казвате това и го разработвате във време, когато Европа е доминирана от антимигрантски идеи. Европа е все повече и повече националистическа. Чувствате ли се в изолация? И въобще в Словения как се чувства една хем словенка, хем босненка? Словенка ин босанка, да нима. Аз особено за се съм се отлучила да камър кол видам, катир кол простор. Съм решила където и да отида, ще бъда, в което и място да отида, ще бъда там вкъщи. Съгласна съм с вас. Времето е, по мое мнение, катастрофално, тъй като навсякъде в Европа растат националистическите чувства. Преминаването на границите стана страшен за много хора. Мислям па да за нас ки размишляме другаче, къде смисляме да се за нас, които мислим различно, но смятам, че за нас, които мислим различно, няма друг начин, освен да издигнем гласа си. Това не е първи път, тези неща да излязат на първи план и няма какво друго да правим, освен да чакам да работим за време, в което ще бъде по-благосклонно към отвореността. Могоче би ще сама омела та поем миграция и мигрантов, ки се все посуд появля. Понятията за миграцията и мигрантите, които се появяват навсяк. Къде? Люди, ки са на поти да хуманизира. Намреч възло редко слишмо сплох да образът на хората в път, на път се дехуманизира. Винаги говорим за мигранти, емигранти или имигранти, за хора, които са на път. Не е важно нито откъде идваш, нито къде отиваш. Ти си някой, който си в път, на път. Взима се част от твоята идентичност и това те определя. Все едно, че това е твоята съдба, да си на път. Трябва да се говори повече за това, дали емигрантите и имигрантите откъде идват и къде отиват. И това би помогнало за тяхната интеграция. Много често ние, които сме закотвени, говорим за тях. Най-малко говорят емигрантите сами за себе си. Кажете ми, повейте ми, също впечатляваща илюстрация има как са седнали
Слободан Милошевич, Франио Туджман и Алия Изетбегович подписват Дейтън. Този разказ, между другото, в България е много малко познат. Приказката имаше ли оптимизъм в Босна, когато беше подписано Дейтънското споразумение и какви надежди се родиха тогава? Надежди, че вече няма да има война и ще се живее в мир, или надеждата, че този мир ще отведе Босна в Европа? Отпелява Босна в Европа. Мислам да Босна тисън тренутку ни превзел какшен посебен оптимизъм, съведна е в този момент Босна не бе обзета от особен оптимизъм. Или от облегчение, че свърши войната. От тисън тренутку наредо е да само потвърди стане на терен. Това, което Босното споразумение направи, беше да потвърди положението на място, на терена. Других беше създадена Сръбска република, която беше очистена от другите нации. И това, което изглеждаше по-лесно, всъщност не беше по-лесно. Нямаше никакво празнуване. Не беше това и война, която завърши с победа на една от страните, която не да излезе на улиците и да се радва, че победи. Нямаше такива неща. Мисля, че за Босна започна едно безкрайно статукво, което никога няма да стигне до край. Мисля, че самите босници говорят за държавата, едино лъгко функционира като някакъв протекторат. Мисля, че самите босници говорят за държавата си като за държава, която функционира само като протекторат. Това е, което хората мислят за себе си, притискани са от бедност, от корупция и държава, от която младите преди всичко искат да се махнат. По време на войната бягаха като бежанци, а сега бягат като икономически емигранти. За съжаление, това е държава, в която много хора не виждат бъдещето си. В моята работа като журналист и с моето образование по сърбо-харватски език имах възможност да направя доста разговори, част от които с фактори в Босна, Хари Силайджич, бивш премиер, Младен Иванич, човек, който беше доскоро беше член на председателството. Общото в този тип разговори беше една наистина мечта за европейска интеграция. Всеки по-своему говореше за това. Искрена ли е мечтата днес за възможна европеизация и вярва ли се в нея? Али се веряме в европеизация? Държавите, които са били засегнати от войната, виждат възможността за интеграция в ЕС като един вид гаранция, че това повече няма да им се случи. Да се пренесе отговорността на друго ниво или да това, че се следва с някои други наложени им цели, виждат като гаранция, че няма да се стигне до конфликт. Как изглеждаше усещането, вие го загатвате, за вътрешната йерархия, вътрешната неравнопоставеност в развитието на отделните републики в бивша Югославия? Например, Словения, специално Тяно и Хърватска се считаха за особено развити, докато Босна, едва ли не и тогавашна Македония, за така по-ниско поставени в развитието си. Как влияеше това на самочувствието? На ваше самопоздание. Вероятно е било отвисно от тега, с кой съм имала управка. Вероятно зависило от това, с кой съм имала работа. Имаше по-просветени хора. По правило, смятам, че за всяка държава въжи, че югът е по-слабо развит от севера. Зависи от какви категории гледаш.
в усъх републиках. Никога не съм. Пресници, нисам имала тега обчутка, но. Лъко като пък се пътувала във всички републики, не съм имала чувството за някакви големи економически разлики. Не би рекла да е тук и кај бисвенага. Не бих казала, че има големи разлики по отношение на развитието. И не мисля, че това е най-важното за мен. Мислам, да Югославия прецей успешно стремела к тему да би маншала социални разлики. Смятам, че Югославия успешно се движеше към това да намали социалните разлики. Преди тем бе часовиче тук и остали. Ампак насплошно да лъгко речемо да за най-ревнейши, най-мане разгледа дин пребивалства векателна част от населението. Югославия беше един идеал. Тези хора успяха да се образоват, да вдигнат стандарта си на живот. Ето именно моето семейство. Аз съм пример за това. Моите родители са посещавали само 4 години основно училище, а моето поколение можеше да завърши докторат и да поеме функции в държавата. Така че тази социална, възможността за социален преход е била доста голяма. Това означава ли, че във вашето поколение, да речем, конкретно при вас има някаква особена носталгия по онези условия, които са позволили вие да не просто да се образовате, а да разгърнете един огромен талант? Своя дарование, своя огромно дарование. Я се обръцвам, заведам да ми е систем от истин часа. Разбирам, че системата по тези времена ми позволи това. Не мисля, че изпитвам някаква носталгия. Прекалено млада съм, за да изпитвам това. Все па заготова лъгко учимо. Но можем да се научим от тези времена. Много неща бяха много по-добре уредени от сега. Обществените услуги, достъпността на образованието, здравеопазването бяха много по-добре уредени. По-добре регулирани, отколкото от сегашната система, при която сам, всеки сам плаща за всичко и обществото се разслоява. Така че трябва, по моето мнение, да се вземат позитивните уроци от миналото. Какво мислите за религиите? Например, Босна е известно, че е доминиращата част от населението са мюсюлмани. Нещо повече, по времето на Тито, мюсюлманите са приравнени към една от нациите в бивша Югославия. Това по-скоро проблем ли беше за живеенето там или беше елемент, който обогатяваше живота? Обогатил оживление. Аз мислям, да, разноликост ведно обогати, от тем не двома. Разнообразието винаги обогатява. Няма съмнение, там с векове е имало различни религии. Могуче Зуна, Европа от Зуна и рада поударя, да причакуе от Босне неко отвън Европа акцентира, че очаква от Босна мултикултурност и съжителство. Но това е малко изкуствено акцентиране, тъй като Босна има една култура. Става въпрос за хора с различна религия, но които са едни и същи. Културата е една и съща. Тези разделения са изкуствени. В определена степен. Помни ли си как се помни Андрич? Али е спомин у Босни на Инка? Какшен е спомин на Ива Андрича, Ивата Андрича? На това место тежко отговорим. Аз трудно мога да ви отговоря за това. Грем у Босна, понавади обичам своя дружина. Като ходя в Босна, посещавам семейството си. Или на друг тип догодка. Или ходя на някакво събитие. Не мога да кажа, че до толкова присъствам в това общество, че да знам всичко, което е важно за тях. Сигурно е така, но понеже сте първата босненка, която идва поне в това студио, в смисъл родена като босненка и затова едва ли не ви питаме за всичко, което да. Включително бих ви питал и за железничар Сараево, ако преценя, че ще оцените чувството ми за хумор. Че би ви оценили моя с този футболен въпрос. Мой смисъл за хумор. С тем многометним упрашанием.
Jaz bi mogoče lahko odgovorim bolj osebno. Mogu da bi odgovorila po lično. Ki ste ga prej omenili. Čeo sem Andrić. Meni je Meša Selimović bliže. Za men Meša Selimović je po blizak. Tako da mogoče bi raje o tem, o nogometu, po skoru, žal, nikoli nisem bih govorila za tova, za futbola, za sažaljenje, vse ošte ne znam ništo. Футбола Словения са добри, а Меша Словения Селимович е добра, наистина е Меша велик писател. Откритията, които човек може да направи през дервишът и смъртта, са универсални за цивилизацията въобще в света. Благодаря ви за участието. Самира Кентрич, словенска авторка на графични романи, художник и визуален артист, беше мой гост при помощта на Георги Стойчев за превода от словенски на български и обратно. Припомням, Балканалия, да растеш по време на преход е графичен роман. Неговото представяне е тази вечер от 19 часа в НДК. На четвъртия етаж издателство Парадокс стои зад този продукт. Наистина успех на книгата и на Самира Кентрич. Благодаря ви още веднъж. С това отиваме към новините.